Използвам възможността, че вие сте тук в студиото, за да ви попитам, кое е най-важно в една оценка на един артефакт? Сега това са съвкупност от фактори, които ние винаги следваме, като започнем винаги в началото от автентичността и авторството на дадена картина. След това изключително важен е произхода на произведението, изключително важен е датировката на произведенията, които оценяваме. Разбира се, размера на творбите е важен и също един термин, който е здраво застъпен в курса за експерт-оценители. Това е социализацията на предметите, което означава дали те са участвали в различни изложби, дали са били част от монографии за дадените автори, дали са част от значими колекции от българската история. И на последно място гледаме и нуждата от реставраторска дейност.